време е да отговоря на Q&A, който вие сте ми задали. Маля, изгубила съм си... Трябва да го намеря. Имам едно на статива, което можеш, като го цъкнеш, реално да снимаш отдалеч. И миналия ден го изпуснах и сега паднал някъде вкъщи. Надявам се наистина да го намеря. Може да е отишъл в прахосмокачката, защото аз съм малко от този тип хора, които постоянно гледат да чистят вкъщи и горе-долу вкъщи по някой път мирише на болница, защото аз всички препарати в банята ми са 99,9 убиват бактериите. Предполагам, вече ще съм някъде, вече ще съм влязла или няма да съм влязла. Ще видим, ще гледаме и ще следим. Така че може да се абонирате за моя YouTube канал. What? What? Ако смятате, че съдържанието ми е интересно. Реално не ме бива много в говоренето, притеснявам се. Аз още от ученичка имах такива моменти, които исках да изляза пред класа. Нямах проблем реално с това да изляза пред класа, но мозъка ми, защото аз имам синдром на дефицит на вниманието, просто забива. В смисъл, просто забива. Аз съм назубрила абсолютно всичко, аз мога да го кажа, мога без проблем да ме питат 50 въпроса и аз да отговоря на тях. Да, бях зубърка в училище. Зубрех, което не е много хубаво, защото когато зубриш, помниш материала примерно 1-2 месеца, след което когато не го четеш, учиш или не се говори за него, просто го забравяш, изключваш изцяло. Особено това за историята, за географията е изключително лошо. Не съм имала лоши оценки, дори дипломата ми е с отличен, просто така се случва с, пак казвам, аз имам синдром на дефицит на вниманието. Това е когато просто не можеш да се съсредоточиш само върху едно нещо. Примерно тръгваш да учиш, започваш да си мислиш някакви други неща. Примерно има нещо, което се захващаш в самата тема, почваш да мислиш него или нещо, което съвсем няма нищо общо с това, което четеш. Другото, което е, имам дислексия. Моята дислексия е много странна. Като се изявявам в това, много е било забавно винаги на моите приятели или на хора, които за първи път срещат нещо такова. Между другото, може да пишете в коментарите дали някой има като мен. Аз чета и примерно даваш думата. Д и Ш са ми подредени, като буквите по средата са разбъркани. Много е сложно за обяснение, защото едно в моята глава по един начин го обяснявам на хората, те по трети го разбират. What the fuck? Много е интересно. Съответно, ето за това се получава, когато говоря, даже много кътвам, тъй като винаги има ям хората. Започвам с въпросите и отговорите, без да ви бавя много. One eternity later. По принцип ще отговоря на едни от най-интересните въпроси и отговори. Няма да ги чета всичките. Има много, на които сте ми писали, ти си прекрасна, ти си чудесна, ти си страхотна, вие също сте чудесни и страхотни. Аз без вас нямаше да бъда аз. Изключително щастлива съм, защото наистина постоянно има момичета, жени, които ми пишат, колко съм смела, колко съм красива, колко съм мила, колко съм добра, независимо дали в TikTok, дали в Instagram. Просто някакси ме зареждате с много позитивна енергия. За мен е изключително важно това цялото нещо, тъй като знам, че като момиче или жена, защото аз съм малко между двете, все пак съм на 22 години, и минавам от прехода от едното към другото. Все още има момичето в мен, има жената в мен и имам процес, в който се уча, но
Усещам как вие също сте учили нещо от мен, може би сте видяли някаква част в предаването, която на вас по някакъв начин ви е допаднала, харесала, мотивирала. Старая се и искам да бъда добър пример. Не винаги може това да бъде така. Всеки човек си има своите слаби страни, неща, които примерно не е достатъчно развит, неща, от които трябва да си вземе поука. Смятам, че при мен също го има това цялото нещо. Опитвам се, греша, след като греша, пак греша, докато не си избия главата, защото аз съм зодия Телец. Започваме с първия въпрос, който е Сити, въпросителен. Това ще го приема от кой град съм. Аз съм от град Пловдив, 22 години съм живяла тук. За да живея в друг град, трябва обязателно нещо коренно да се промени в моя живот. Аз много харесвам Пловдив. Нещото, което реално би ме накарало да се преместя в София е по-добър начин, от който да развия себе си. За момента успявам да го правя в Пловдив, докато съм в Пловдив, но ако мога да се надградя и София е мястото, да кажем, на което трябва да се преместя, защото бих направила компромис да се преместя ако е в друг град, да е в София. Но съдбата никога не знае какво ще се случи. Най-интересното при мен е, че не трябва да казваш никога, защото когато аз лично го направя, винаги се случва. Топси. Благодаря. Здравей, откъде ти е баретата? От последните клипове много е яка. Имам една шапка, някъде тук ще поставя снимка, която аз бях в Зара и много исках такава. Реално ги има в Trendyol. Долу ще споделя линк. Има в черно, в тъмно кафяво, в светъл цвят, каквато е моята. Супер брутално седи. Не съм носила шапки до сега през живота си, но просто ми хареса. Сложих я на главата си в Зара и казах просто взимам я. Период от една седмица, която всеки аутфит ми беше с нея. Дори така, ако ми забележите снимките, които съм качвала в инстаграма си, или ако сте виждали сторите, постоянно съм си с тази шапка, защото е супер кют. Има един бранд, който много харесвам за шапки. Но така във времето ще разберете кой. Ще гледаш ли къщата на инфлуенсърите сезон 5? Така. Значи за къщата на инфлуенсърите сезон 5 имам така бегло мнение, тъй като аз не гледам предавания. Не съм гледала собственото си предаване, признавам си, с ръка на сърце. Излизали са ми рилове от Big Brother, но не съм си отпускала. Бях си пуснала първите 5 епизода. Там видях неща, които първоначално са опитали да изкарат за мен, които много не ми харесаха и бяха малко изрязани от контекста. Но въпреки това, просто нямам физическото време. Не мога да се съсредоточа в това да гледам едно предаване или да отделя някакво време за това, защото във времето, в което мога да го направя, предпочитам просто да седна пред лаптопа или пред телефона, да видя, да измисля някакво съдържание, да свърша работа, да изляза някъде навън. Но, разбира се, ми излизат откъси. Но в деня сега, в който го заснемам, ми излизна един откъс, как едно момиче, мисля, че Блага беше. Нещо там си дига кръка до диджей Дамян, което ми направи така някакво впечатление. Не е окей. Имаше няколко откъса реално от точно тази част на дивана. Аз не искам да порицавам момичето и да кажа, нали, сега тя е такава и да я нападна, защото е гадно, тъпо е. Със сигурност тя не се чувства добре, гледайки го отстрани. Привидно тя е пила алкохол. Пуснах Q&A, нали, спрямо ситуацията, не спрямо момичето. Виждам, че доста често вече това се превръща в нормално жените да се държат така, нали, да се напиват и да се държат по някакъв подобен начин. Видях, нали, реакцията на диджей Дамян. Направи ми впечатление, че човека просто се опита да реагира в началото хумористично, за да може да смекчи ситуацията, да може да се усети, нали, тя, че не е
окей, това, което правя. И видях, че се премести адекватно от другата страна. Това за момента са наблюденията ми. Моето мнение не е едно от най-обективните. Просто наистина, защото не го гледам. Хаха, малко банално, но ако скачаш skydiving is going to be literally fallen angel. Много забавно, да. Нека скипнем на там. Следващия въпрос, който сте ми задали е как се вижда след 5 години. След 5 години силно се надявам вече да съм развила това, което искам, най-вече себе си. И да имам едно прекрасно семейство, защото за мен това е много важно и смятам, че всяка една жена за нея това трябва да бъде приоритет. Разбира се, има различни тип жени, за някои кариерата е много важна. За мен също е много важно, но това да имам семейство със сигурност е на първо място. Това нещо се отключи в мен още преди точно ще станат 3 години, в който момент се роди моят племенник. Това е най-голямата ми слабост. Аз го обожавам. Дори нещо, което мога да споделя с вас е, че имам традиция, откакто се е родил той. Ще навърши на 20 юли. Той е зодия Раче. Реално всяка неделя. Имало е такива, може би за тези 3 години, общо 10 недели да се съберат, в които аз да съм отсъства, но веднага понеделник, вторник или сряда аз ги наваксвам. Тоест всяка седмица аз ходя там, откакто той е бебе. И тогава се отключи в мен, може би, семейната страна. Аз съм малка, но времето лети, времето тече. Аз съм на мнение, че това може да се случи дори една жена да е на 30 години. Няма нещо като изпуснала е влака, изпуснала е пътя, изпуснала е еди какво си, защото има. It was at this moment that he knew. He fucked up. Така, хора, просто няма как, трябва да снимам пак, защото така е трябвало да стане, няма да се ядосвам. Имало е нещо, което просто не е трябвало да казвам. Не съм много за снимане, цялата съм правила full face при доктор Ганчеви. Правила съм си ботокс, всичките, да, на 22 години съм и слагам ботокс, но е хубаво, когато наистина виждате бръчки и така нататък, да ги хващате от по-рано, преди да са станали дълбоки. Слагала съм брадичка, слагала съм киселина да махна двойната брадичка, сложих си филър под очите, за да няма хлътване, тъй като искам да ви кажа, първо направихме едното око, като тя ми дава да се видя, да видя едното и другото. И това супер много дърпа погледа надолу и го прави много по-уморен, което на камера и човек, който седи пред камерата, изобщо не изглежда добре. Благодарение на тях и на това как те се грижат за мен, защото по принцип аз отивам и казвам от каквото имам нужда, това ми направи. Смятам, че това е най-добре лекаря да прецени, а не ти да прецениш самия. И по някой път преценката ти за самия себе си не е правилна. Това, което исках да продължа и това, което исках да кажа е, че много всеобщо е това за жените, като минат 30 и има някакво мислене, което едва ли не тя е изпуснала, както казах, но за всеки човек си има време, в което му се случват определени неща, дали е за мъже, дали е за жени. Просто аз лично самата, даже и на мои приятели, така казвам, до 1 година, примерно, ще ми се случи еди какво си. Манифестирам го, надявам се да ми се случи. И така, следващ въпрос. Колко килограма си и колко си висока? Аз съм 48 кг, бях стигнала до 55 за първи път в живота си преди няколко месеца, но аз харесвам слаба. Другото, което е, в момента съм започнала режим с Ели
Ели Фит, създателката на бранда Heroin. Тя също така прави и тренировъчна програма. В момента съм по нейна тренировъчна програма. Аз обичам да се храня здравословно, не обичам да ям глупости. Рядко ям сладко, трябва изключително много да ми хареса. Просто музика ми просто в момента го няма. Наистина ли си 2004 година? Да, хора, 2004 година съм, на 22 години съм. Искам и се да съм, да знам, 2007, 2008. Някак си нещата се случваха по-различно. Когато вече минеш 20 и времето минава много бързо се избухва. Не искам да звуча като Леля ми на 30 или Чичо ми на 30, но просто наистина много бързо започват да летят годинките. И аз се чувствам, още съм мъничка, нали, още съм малка, още съм зелена, но пораствам и това ме депресира. Следващ въпрос. Какви продукти използваш за стилизиране на косата? Хора, аз използвам много различни продукти за косата си. Едно от най-важните неща, които правя е не използвам само един единствен продукт. Взимам си, да кажем, 3 различни шампуана, 3 различни балсама и при всяко къпане или поне през къпане гледам да разнообразявам. Наскоро майка ми беше направила подарък с една серия, която е с ботокс, нали, и кератин. Косата ми, нали, в момента е къпана с нея и е супер лъскава, като се има на предвид, че аз скъсвам косата си от термична обработка. Още със ставането отивам с пресата, кадрия, изправям я. Много съм доволна от продуктите на Лалга. Те са от златна рибка, изключително хубава и мека ми става косата, но както със всеки продукт, когато се пренасити, нали, косама, той просто спира някакси действие, или поне при мен така се случва. По принцип искам в момента да сменя екстеншените, отново да си взема по-дълги. Обикновено имам практиката да ги сменям на 8 месеца, така че на тези имам време. Как може човек да ти привлече вниманието? Ами, по принцип, смятам, че моето внимание е много субективно, защото, примерно, да кажем, запознаваме се, в обща компания сме или някога в живота си аз съм те виждала, не ти обръщам внимание. Не ми харесва. Дай пак. Как може човек да ти привлече вниманието? Кажа, че при мен е изключително странно, защото аз просто съм странен човек. Имам странни разбирания, странно е всичко при мен, необяснимо и, нали, трудно, нали, ако си зададеш въпроса защо можеш да му отговориш. Запознатата съм малко скарана. Първи пример. Сме компания с някакви момичета, нали, мои приятелки и някой дойде при нас и дори да е познат на някой от моите приятелки, тръгне да се запознава с нас, аз съм като, нали, здрасти, и почвам да се гледам на другата страна. А пък ако е някой непознат, моите приятелки могат да потвърдят. Аз просто или гледам така и го плаша човека, или просто си тръгвам и отивам на някъде другаде. Нали, втори, нали, вариант, в който просто сме много голяма компания от хора, някакво, примерно, момче, нали, или момчета, или да има в компанията и някой от тях да е непознат, да се запознаем. Съответно, примерно, да ме хареса, или дори аз да го симпатизирам, нали, ще си поговоря така с него, но ще си гледам моя си вайб, което, нали, пак ни показва интерес. Нали, не мога да разбереш в началото, аз имам ли интерес, нямам ли интерес. Нали, пример, дори да тръгна да си пише с този човек, нали, аз ще му отговарям, защото аз съм като газлайт. Спирам да го правя. Не знам защо. Съвсем някакви се случва естествено.
от моя страна. И трети вариант, в който, примерно, да съм в някакво настроение, ти да си ми писал, да кажем, преди една година и сега да ми пишеш пак и този път да ти отговоря и да ти дам шанс да излезнем. Реално, нали, просто няма как. Трябва да има някаква интеракция с хората, защото просто усещам как цялата ми иначе къща ще бъде пълна с кучета и така ще съм до края на живота си, ако не предприемам, нали, някакви действия и някакви мерки. Защото съм отдръпнат човек, но това не става въпрос само, нали, за мъже. По някой път дори към нови запознанства. Не, че имам против, просто трудно се отпускам и трудно допускам, нали, хора до себе си. Не с всеки мога да си говоря. Нали, самия въпрос е как някой може да ти привлече вниманието ми. То е просто зависи аз в какво настроение съм. Не е чак толкова трудно да впечатлите, нали, една жена, като, нали, се държите добре, знаете какво да кажете. За мен е изключително важно да има какво да си каже с човека до мен, нали, от среща. Защото иначе, ако няма какво да си каже, няма смисъл дори да продължава. Имаше останали близки от Big Brother. Близки хора до мен да са ми така, нямам, но съм останала с добри впечатления и винаги, нали, ако видя, даже наскоро ми се случи, видях Котов и неговата приятелка на центъра, ще поздравя, както и Давид. Нали, реално ние с тях се останахме до края, имахме си най-много, нали, се казва приказката. Хей, кога идваш към Бургас? Може пък смисъл да мина през Бургас за Созопол. Надявам се да си по-добре. Преди изглеждаше зле придружена. Добре съм. Не знам какво означава продължението на това изречение. Ходиш ли често на църква? Скоро те видях там. Ами, съм православна християнка, нали, не съм протестантка, защото обикновено при протестантите е по-често срещано ходенето всяка неделя на църква. Аз гледам да го правя, доколкото е възможно, нали, неделя, ако не мога неделя, го правя понеделник. Харесва ми, чувствам се по-добре. Какво те прави щастлива в една връзка и какво е важно за теб? Парите важни ли са? Така, хора, това е много приятен въпрос, защото това, което, нали, ще кажа, е, че съвсем наскоро ми се случи това, нали, да осъзная, че не е чак толкова важно човека до теб да има възможности. Ако има, това е плюс, страхотно, нали, няма нищо лошо в това, но няма и нищо лошо в точно обратното, тъй като аз съм с мисленето, че човекът до теб може да постигне нещата, които иска, стига наистина да ги иска, да бъде амбициозен и това нещо наистина да го виждам, че той го прави. Защото, нали, едно е само на думи, едно е да виждаш, че човекът от теб е супер амбициран, супер находчив, супер, нали, действа, постоянно прави нещо по въпроса, не седи на заплата и не е доволен само от това нещо, а по-скоро иска да се развива, иска да развива себе си не само финансово, а ментално, нали, и вътрешно като човек. И това за мен е много важно. Като една жена, аз смятам, че бих била до такъв тип човек, бих го подкрепила, била съм. За мен е важно човека до мен да ме подкрепя на първо място, да виждам, че наистина ме обича, наистина държи на мен, уважаваме. Уважението е едно от най-важните неща, че прави компромиси, съответно, нали, всичките тези неща трябва да бъдат и реципрочни. Да се чувствам щастлива и да се чувствам добре е когато виждам човека до мен как иска аз да цъфтя и се грижи за това. Важно е за мен да е спокойно,
да са спокойни едни взаимоотношения, да няма напрежение. Да, всяка къщичка си има коминче и всяко коминче пуши, но това не означава, че трябва да е нон-стоп. И мисля, че дори при мен е някакси много простичко. Страхотно тяло и енергия. Как поддържаш топ телец? Аз съм изключително голям чревоугодник. Много обичам да си хапвам, не се ограничавам. Дори бих казала, че има дни, в които сутрин, обед и вечер мога да ям телешко под всякаква форма и дори за вечеря мога да си поръчам, да кажем, салата с телешко, предястие с телешко и основно с телешко. Ако това ми седе, това ще ям. Наистина, зодия телец съм. Всеки, който е истински телец, знае какво е да обичаш да си хапваш. И последния въпрос и всъщност един от най-задаваните е: заедно ли си с... Не сме заедно, разделени сме. Всичко, което ще кажа, е много кратко. Смятам така да бъде, тъй като всеки от нас може да изкаже различна гледна точка. Монетата има две страни. Не желая по никакъв начин да намесвам името му, защото аз не желая да бъде намесвано и моето, независимо дали е под формата на някакъв PR, за сметка на мен и нашата връзка. На двамата ни е ясно, че има хора, които на мен ми пращат, има хора, които на него ми пращат някакви неща. Нормално. Колкото и да не го искаме, вярвам, че и той също не желае. Хубаво е човек да има пиар, но не на всяка цена. В крайна сметка, всеки е свободен да прави каквото си пожелае. Аз не мисля на никого лошото, дори напротив. И нещо, което съм казала е, че всеки продължава по пътя си, така както сметне най-добре за себе си, както аз, така и от срещния човек. Ако има нещо, което той прави, то си е за него. Ако има нещо, което аз правя, то си е за мен. И това е абсолютно всичко, което мога да изкажа по тази тема. Надявам се наистина с всичките въпроси и отговори да бях изчерпателна. Надявам се да се виждаме отново. Надявам се видеото да ви е било интересно. Ако ви е било интересно, абонирайте се. Ако не ви е било интересно, абонирайте се пак, за да ме мотивирате, за да правя още по-интересни видеа. Много добре! Идеално попадение, страхотна лой! Много ви обичам. Давам ви цялата си любов, както вие давате цялата любов на мен и ще се видим скоро.